Жена нападна медицинска сестра в спешното отделение на Шуменската болница. Инцидентът е станал малко след 14 часа и 30 минути вчера когато 36-годишна жена от Силистранското село Правда е била в лечебното заведение със свои роднини. Неен близък, който имал нужда от медицинска помощ, бил сложен да седне на инвалидна количка. Последвал спор, при който жената хванала за косата медицинската сестра и започнала да я дърпа. След подаден сигнал в полицията и пристигнал на място екип, жената е била задържана за едно денонощие в полицейското управление. Образувано е досъдебно производство за хулиганство.